Левски е другата най-пострадала община след градушките. Там стотици останаха без работа след бедствието. Мария Милкова разказва. Само няколко минути са били необходими на ледените топчета, по-големи от яйце, да унищожат 120 декара оранжери в Левски. Това е някаква призрачна картина. Това не е нереално. От 10 дена говорим, че очакваме подобен проблем и въпреки всичко, резултатът е този. И за толкова минути над 200 души загубиха работата си. Сред тях и съпрузи като Иваничка и Величко. Като дойдох, видях всичко паднало. Си помислих, че оставам без хляб. Аз съм 14 години, той е 4 месеца. Фактически аз мога да отида на борсата, ако ни пратят, обаче той фактически няма право за борсата. Не знам, никъде работа няма в общината. Отутре всички работници ще са на трудовата борса. Дали ще се върнат на работа, зависи кога и дали оранжерията ще се възстанови. Колко време ще отнеме, не мога да кажа, защото никога не има от... нямаме такъв случай. Тук става въпрос за щети за милиони левове. За страховката няма да покрие всичко. А повечето работници ги чакаше и разруха от дома. Без покрив, без дом, без работа, през покрива, през крушки, насякъде тук тече вода. Самотната жена сега се чуди как да ремонтира наводнения си дом. Трябват много средства, материали. А материалите в общината вече не достигат. Тотално има нужда от керамиди и цигли. Тези материали изчезнаха от града, от борсата, от вчера насам. Сега в момента тече оглед на всички граждански заявления за щети, за да може в край на краища да реагираме адекватно. И докато се възстановяваше цялата община, хората не спираха да задават един въпрос. Можеше ли това бедствие да бъде предотвратено? Попитахме Агенцията за борба с градушките и отговориха така. Не е възможно предотвратяването на градушката, тъй като град Левски е извън защитаваната територия на Изпълнителна агенция борба с градушките. За новините на Нова, Мария Милкова.